Витоша – символ на София или най-пазената тайна на студената война. Под скалите й се крие Железният град, обект С-15. Секретни тунели, ядрени бункери и една паралелна реалност, която не трябваше да откриваме. Днес досиета Хикс влизат дълбоко под земята. Докато градът спи, планината диша. Дълбоко в недрата й лежи бетонният лабиринт на властта. Проектиран да преживее апокалипсис, Железният град под Витоша остава запечатан от десетилетия. Какво крият тунелите на студената война? Истината е по-дълбока, отколкото предполагате. Всеки ден хиляди софиянци гледат към Витоша. Тя е символ на спокойствие. Но какво ако ви кажа, че под ски пистите и горските пътеки се крие огромен метален град? Град, проектиран да издържи ядрен удар. Град, в който хиляди могат да живеят месеци наред, без да видят слънцето. Добре дошли в досиета Хикс, България. Днес влизаме в обект С-15. История и студената война. Защо е строен? През 70-те и 80-те години параноята от ядрена война е огромна. Ключови факти. Спомени за Тодор Живков и плановете за втори команден център. Споменаване на строежа на НДК и тунелите, които тръгват от центъра на София към планината. Докато народът е строял заводи, елитът е копаял планината. С-15 не е просто мазе. Това е сложна система от херметични зали, филтриращи инсталации и автономно захранване. Къде са входовете? Легендите за Бояна и Драгалевци. Детайли. Говори се за заварени тежки врати зад държавните резиденции. Местните разказват за странни камиони, които влизат в планината през нощта през 80-те и никога не излизат от същия път. Кадри от Google Maps, сочещи към странни пътища, които свършват в нищото или в охраняеми зони, където достъпът е ограничен. Защо ли? Техническото чудо. Обект С-15. Какво има вътре? Инженерни планове разкриват зали на 3 нива. Огромни генератори, складове за храна за години напред и най-важното – комуникационен център, свързан директно с Москва. Това е бил българският Шайен. Вярвате ли, че държавата би оставила такова съоръжение да изгние или то все още е в бойна готовност? Аномалиите и сателитните данни. Новите доказателства от 2025 до 2026 година. Използвахме термални карти. Вижте това петно близо до морените. Там няма сгради, няма извори. Защо земята там е с 4 градуса по-топла?
Дали това не са вентилационните шахти на града, който диша под нас? Разкази на планинари за странни звуци, нискочестотно бучене в тихи нощи. Обект С-15. Дълбокото прикритие. Защо ли? Защото С-15 не е просто бункер. Това е логистичен лабиринт. Според малкото изтекли документи от архивите на бившата държавна сигурност, тунелите под Витоша са проектирани с двойно предназначение. Първото – евакуация. Второто – съхранение. Но какво се съхранява там и до днес? През 80-те години се говори за специални влакови композиции, които са влизали в секретни терминали под НДК. Оттам, чрез мощни асансьорни системи, товарите са поемали към полите на планината. Някои казват, че там е преместен целият златен резерв в моменти на криза. Други, че там се пазят досиета, които никога не трябва да виждат бял свят. Досиета, които биха пренаписали историята на България. Свидетелите и черните камиони. Нека се вслушаме в разказите на хората, които са живели в Бояна и Драгалевци по онова време. Възрастни жители си спомнят за нощите, в които е налаган неофициален полицейски час. Черни камиони без регистрационни номера, ескортирани от военни джипове, са изчезвали в гората над киноцентъра. Един бивш инженер, пожелал анонимност, споделя: работата ни беше на сегменти. Една група изграждаше стените, друга – електричеството. Никой не виждаше целия план. Но вентилационните системи, които монтирахме, бяха за град с капацитет от 5000 души. Защо ти е такава мощност за обикновено скривалище? За да функционира един град на 100 метра под скалите, той има нужда от въздух. На Витоша има места, където снегът се топи първо. Места, които планинарите избягват, защото кучетата им започват да вият без причина. Това са вентилационните шахти. Маскирани като малки каменни постройки или просто прикрити с гъста растителност, те издишват топлия въздух от огромните зали долу. В обект С-15 се твърди, че има автономни водоизточници, подземни езера, които са каптирани, за да осигурят питейна вода. Има и хидропонни ферми, места, където се отглежда храна под изкуствена светлина. Това е затворена екосистема. Ако горе настъпи апокалипсис, долу животът ще продължи сякаш нищо не се е случило. Но защо днес, през 2026, интересът към С-15 се възражда? Нашите източници сочат, че през последната година са забелязани екипи за поддръжка, облечени в цивилни дрехи, но с военна дисциплина. Охранителните камери в района на Златните мостове и Копитото са заменени с най-модерни системи за лицево разпознаване и термално засичане. Дали държавата подготвя обекта за нова ера на несигурност? Или нещо друго се е събудило там долу? Понякога, когато Витоша утихне, се чува едно специфично вибриране. Не е земетресение. Това са огромните турбини, които пречистват въздуха на София. Или на онези, които са под нея. Обект С-15 остава запечатан за нас, обикновените граждани. Но доказателствата са навсякъде около нас. В топлия сняг, в заварените врати и в мълчанието на архивите. Витоша вече не изглежда толкова спокойна, нали? Сенките под скалите. Къде отиват парите? Бюджетът Хикс.
Въпросът, който всеки логичен човек би задал е: кой плаща сметката за поддръжката на такова колосално съоръжение? В държавния бюджет на България няма перо, наречено подземен град. Но ако се вгледате в разходите за национална сигурност и поддръжка на специални обекти, ще откриете милиони левове, които изчезват в черни дупки. През 2025 година изтекоха данни за странни обществени поръчки за огромни количества специализирано гориво и филтри за въздух от индустриален клас, доставени до складови бази в подножието на планината. Защо са им на тези складове филтри, способни да пречистват въздуха от радиоактивен прах и химически агенти? Отговорът е прост. Обект С-15 не е консервиран. Той диша, той се обновява и той се подготвя. Но за какво? Изчезналите в планината. Другото обяснение. Витоша е планина с много лица. Официалната статистика за изчезнали хора в района на Черни връх и Морените често се обяснява с лошото време или неопитността на туристите. Но има малък процент случаи, които не се вписват в нито една рамка. Случаи, в които хора изчезват в ясен слънчев ден, на метри от пътеката и никога не биват открити, дори от спасителни кучета. Има теории, че някои от тези хора случайно са попаднали на скрит вход или датчик за движение в зони, които официално не съществуват. В средите на изследователите на аномалии се говори за зони на тишина около обект С-15. Места, където радиосигналът изчезва, GPS-ът блокира, а компасът започва да се върти неконтролируемо. Дали това е защитно магнитно поле, което крие входовете към града от съвременното разузнаване? Проектът Ноев ковчег на българския елит. Нека погледнем истината в очите. През 2026 година светът е по-нестабилен от всякога. Богатите и влиятелните вече не купуват яхти, те купуват бункери. И тук, на наша територия, те разполагат с най-съвършеното скривалище, строено някога на Балканите. С-15 е проектиран не просто като военен щаб, а като Ноев ковчег. Под зоркия поглед на държавна сигурност в миналото, там са изградени жилищни блокове с всички удобства, медицински центрове и дори миниатюрни паркове с изкуствено осветление. Говори се, че вътре се съхранява генетичен фонд, семена от всички важни за България култури и дори ДНК проби. Ако светът горе изгори, тези, които са долу, ще имат всичко необходимо, за да започнат от начало. Въпросът е, кои са те? Дали списъците с привилегированите, съставени по времето на Живков, не са просто заменени с нови имена, тези на днешните господари на държавата? Експериментът вибрация. В началото на тази година жителите на квартал Княжево съобщиха за странна вибрация, която продължи почти 48 часа. Тя не беше регистрирана като сеизмична активност. Експерти по акустика, които пожелаха да останат анонимни,
твърдят, че това е звукът на картица, огромна пробивна машина. Възможно ли е обект С-15 да се разширява в момента? Възможно ли е тунелите вече да достигат до Люлинската планина или дори да се свързват с други секретни бази в Рила? Колкото по-дълбоко копаем, толкова по-страшно става. Защото това не е само история за бетон и желязо. Това е история за паралелна държава, която съществува под краката ни, докато ние се разхождаме по Витошка или караме ски на Алеко. Код Бездна. Лабораториите на обект С-15. Проектът Сигма. Но бетонът и генераторите не са всичко. Има една още по-мрачна теория за това какво се случва в най-ниските нива на С-15. Там, където скалата е най-плътна и където дори военните нямат пълен достъп. Става въпрос за секретни лаборатории, останали от времето на тъй нареченото научно-техническо разузнаване. Говори се, че в края на 80-те години там са пренесени артефакти, намерени при разкопките в Царичина и Странджа. Защо именно под Витоша? Защото планината действа като естествен щит срещу всякакви лъчения. В тези подземни зали, далеч от любопитни очи, са се провеждали опити в областта на парапсихологията и биоенергетиката. Проектът, известен под кодовото име Сигма, е имал за цел да изследва влиянието на планинските кристали и магнитните аномалии върху човешкото съзнание. Възможно ли е някои от тези експерименти да продължават и днес, захранвани от неограничен бюджет и защитени от закона за държавната тайна? Връзката с пророчицата Ванга и третият вход. Любопитен факт е, че при живе баба Ванга често е насочвала вниманието към Витоша, наричайки я планина Пехрам. Но дали тя е имала предвид само природата? Има свидетелства от бивши служители на 6-то управление, които твърдят, че пророчицата е била канена да види какво има под определени координати в планината. Според градската легенда, тя е предупредила: не копайте дълбоко. Там има нещо, което не е за човешки очи. Дали става въпрос за древна технология, скрита в недрата на Витоша още преди появата на съвременната цивилизация, или за нещо, което военните се донесли със себе си? Има слухове за трети вход. Портал, който не е строен от хора, а е открит при прокопаването на С-15. Вход, който води към естествени кухини с гигантски размери, където физичните закони сякаш не важат. Защо никой не говори? Може би се питате, ако това е истина, защо няма снимки? Защо никой не е излязъл с доказателства? Отговорът се крие в тъй наречената операция Мълчание. Всеки, който подписва договор за работа в обект С-15, преминава през процедура, която включва не само юридически санкции, но и психологическа обработка. В дигиталната ера, в която живеем днес, през 2026 година, контролът е още по-жесток. Софтуерни алгоритми следят всяка снимка, качена в социалните мрежи от района на секретните обекти. Ако дрон прелети твърде близо до определени координати над Бистрица или Железница, той просто губи сигнал и пада. Държавата пази своя подземен ковчег с цената на всичко. Защото разкриването на С-15 би означавало признание, че съществува втора, паралелна България. Една държава под държавата, която е готова да ни замени, ако на повърхността стане твърде горещо. Днес преминахме през историята, техниката и мистиката на тайния град под Витоша.
Видяхме термалните аномалии, чухме разказите за черните камиони и се докоснахме до секретните архиви на обект С-15. Може би следващият път, когато се разхождате по пътеките на планината, ще се вгледате по-внимателно в онази бетонна шахта, която изглежда изоставена. Или ще се замислите, защо снегът на определено място се топи по-бързо. Едно е сигурно. Витоша е планина с две лица. Едното е за туристите, другото е за онези, които държат ключовете от подземните зали. Истината е там, дълбоко под грамита, и тя чака своя момент да излезе на повърхността. Благодаря ви, че бяхте с нас в това разследване на досиета Хикс България. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и споделете вашите теории в коментарите. Били ли сте свидетели на нещо странно на Витоша? Чували ли сте бученето на земята? Напишете ни, ние четем всичко. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни разследване, в което ще се спуснем още по-дълбоко в тайните на нашата родина. Аз съм вашият водещ, а това бяха досиета Хикс България. Пазете се и гледайте под краката си. Аз съм вашият водещ за досиета Хикс България. Абонирайте се и споделете това видео. Истината трябва да стигне до повече хора.